Няма чаман. Ами, казуките може да мине елемента. Те имат върталите, Ресто, Друид и Холи по ОДД. Казуки ми най на Ресто на Елемента. Да, е тук. Това пак и мяхи по-специални билети или само скина е различен? Същия билет. Елемента. Кой ще пази и къде отиваме пак? Чеф, ако има Bud Dead Night, не мога викай тоска. Обещавам. Бах ти в чекичията с Bud Dead Night. Ти баско ни запал нашия сервер. Да бе, само два хилора има. Ти един Shadow Priest. Какво правим? Кой ляво бъде дясно? Телефон. Червена слушалка в един раз. 30 секунди. Приключи разговор. Еми машината там къде беше? Вляво и цани в дясно. Над 1600 рейтинг ли помазва така? А, там са нагоре ли са добри сила? Еми да, по принцип. Над 1600 са много лайфари вече, не? Добре, сега всеки знае ли къде ще ходим? Да, всички сме в центъра, без телефоната. Окей. Казуки е елементал ли? Да. Да. Да, Нетко винаги се търсва като чувал с кратов. Не, бе, той ме чувал как да паднеш. Да, виждаме. Минус по-карт, виж кой е мамата. Ти то чувам, Нетко, знаеш ли го как става? Хора, няма никой. Връщай ти се по купувай. Е, сега е някакъв. За намей, че е. Идваме, идваме. Само чекаме. При мен е ляк. Да, ще ги спем тя готова. При мен е ляк. Кога идвам при теб? Дайте мейджа, мога сервите. Чефа да ми удариш някой бандаж на ли си хилър? Яш, чефа е такъв хилър. Ножки там на па. Ножки на флага бързо. Добре, голям си дебил някой. То с къде ги фърля, човек. Хемта бандажвам, хем избягаме. За какво да вземи спринт? А, защото си хем малко да пусне хил тука за това. Хил тука никога не съм виждал. Ето паладина, той използва и бопа и дивайна. Хи е супер мек. Пускам ги на всички места. А, ти ли добър? Чехо. Я отскочи до центъра. По-бързичко. Чакай, чакай. Искаш флаг ли да правим? Да, да, да го взема. Добре, чакай, аз ще има. Не, не, той ти ли там, задръжте ли? Добре, още ли има двора? Да, има още един, имаш и мема биш, поне два. Нетко, слагай. Избих ли? Слагай, нетко. Да, бе, до минало бре. Всички само аз бах. Ще разкрой с него, аз ще да капна някакъв. Добре, да чай, Аратим. Кросим, да буде оподи. Да буде оподи, никой не виждам там. Начин към буде. Саня, къде си бага? Саня, оу. Сината, Мейдж Тауър. Трябва ли помощ на Мейдж Тауър? Кой идва там да стане за това? Чето му пита къде съм. Заплага. Кот се капваш ли? Не, два други да се тука не идвам. Пускам, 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 пускам. Да, не идвам. Какво прави там по средата? Бимс. На Fell River са Warrior и Mage. Не, това не махи. Няма тук да са такова. Не дейте го капва толкова. Значи, ако той е един хилър, тя ще ги вземе. През средата, човек. Да, като такова са. Върват такива като бух куча.
Хилорин умря. Да, Хилорин. И други паладин си. И другия паладин умря. Мейджор. Лоргина. Приста. Ай, свиш на Мейджор дърп. Мейджор умира. Как са фанах, той е трап, бе, бе. Рога дайте. И сетихте, за да го махте за мен. Хилко някой може. Нямам такъв скил аз. Добре, аз съм супер горе тук. На отива на това чехо при теб. На чехо убият. Да, а много тръгват към тази Стефан, къде е охранява. Тук с... Кафай. Идем при Стефан аз. При мен идват сладки много. Колко отидете при Стефан? Аз съм. Само аз ще отида за флага, стой добре. Добре. Четири човека са тук. Добре, ще бъдем новите. Аз съм нетко с тук един адвантът, те ще вземем. Нет. Тук между другото, ако ми дойде някакъв саппорт, аз ще дойда последно. Ми, да, не, да не е с Казуки. Не, ти си най-близко. Аз с Казуки отивам. Казуки наобрат. Самко, къде си я ти го дам? Не, не, не. Пристрешни, но виж, че съм сам. За два гнатни колко. Хилри му, да. Дай ти меджи. Аз? А, добре. Това са наши хора, всъщност. Така, аз отивам да видя на Дринея поста. Как е името ми на Запонжа? Всъщност, Цавко, капвай. И чак ти останат три коли да капвай. Пак ще го взема, пак ще стана. Нетко е там числен. О, матка, Зюки, ти ще го ги. А тука, не так, Рога първо. Добре, добре, тука на Дринея и Рога и всичко е наред. Някакви играли помощ. Идва един меч към центъра. И да, да, при косто там, имам, че има бая хора. Ще ви дезам и... Аз оставам да пазя Дранея. Саня, отдолу идва двама, един хънтър и един... Няма, не, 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 не сме на меч там. Марина, махаш сега, се връщам на меч. Добре. Някой да се върни на меч тавъра. Аз отивам към меч тавър. Че ме стънах, тук и не мога да се върна. Тежък, правиш ли, ще да такова? 21 секунди трябва да удари с брата. Няма човек. Но стой. Аз се раждам сега при тебе. Аз и... и Румяна се раждам. Тя ме ботна на плак кериер. Мамка му да е па, мамка му да е па. Много се дразна е така. Да, раз. На 3 секунди бяхме така. На колко? Не знам, ама тя съм на 40. Аз съм на 37. Густо, бати. 25, ме. Вижте го тоя плак, не го връщай. Хора, хънтери, паладин са тук. На Мейдж Тауър. Ковайте на Мейдж Тауър, ще ги убим. Има и Рок. А, не. Изчакайте, никой да не ходи от другите бази 5 секунди и се ресвам. 15, искаш да кажеш. Дойде и Мейдж. Това е тази бъгава работа, бе. Аз половината Battleground съм на релиз пири, бе. При мен има Рок. Ще не трябва всяка видове да знам. Змии ми едно друго. Живете от това, дай там, дай там зад колоната. Не мога хил. Идам това. Дай бай Рога. Че се прави на умрялка. Ми не трябва да гледам комбат за камуфлажа има. Ехте, Beastmaster и колко са ми смешни. Никакъв демидж не ми прави, обаче такъв съм дълзва. Давай, ева. Давай, ева. Стой бомбата да ни те бие меч. Бързо свич на меч тавър на паладина хилър. Ето пък си би балон. Аз ще го дръзвам в стънлок, чеквайте. Браво, друго. Айде пак на пол един хилър на Мейдж Тауър. Там има някакво дърво. Дървото е на 50. Дайте сега да изтрим да посетя тук. Има някакъв дърво има там. Хънтър.
Дървото, което е пак моят таргет. Но тук някак да я вземем там на другото. Нищо. Да, ама ги бъд. Също ще имате една база по-малко. Колко аз ще спя и ще ги интерупвам. Това ти жив ли са? За този код. По един умря. Тук като мога ще интерупвам. Никой интерупвам га. Чисто е на Мейчтауър. Мейчтауър е чисто. Що няма никой сега да плага? На Fell River няма никой не сгрув. На Blood Elves не. Марина отива на Fell River. Капвай. Аз убих един оря. Аз ти го убих. Не съжалявам нетко. А къзо. Не е добре. Ако дойде някой, направи го на жаба, докато взем флаг. Отивам на Blood Elves. Ако искаш отивай при флага, аз ще се тук. Чепай до предиви. Капвай. Бати, Косо ще отива тук. Аз ще изумреш при мен. Shadow Priest при мен. Аз родих човек. Кажи ми си, е дал. Да го дугаш. Густун. А, на Косо, да, за Косо може. Той го отсилват ми тук. Бате, държи ме тази база. Тук има трап отдолу. Бихме вече. Капни те оливат. Аз не мога мръзна, само клапвам. Нетко, дай да си. Ей, даже ти това взех. Не съм го капнал, още флага в мен не съм. Искам да си капна трети флаг без да умра. Ей, ма по това е, че трябваше да го взимаш толкова. Не, няма значение. Може и да го... да ти го дава.